Здравейте на всички, здравейте! Аз съм Бобило БГ и... Извинете, да. И това е първи епизод от моята Clash of Clans поредица, наистина първи епизод. Както виждате, съм в клана на силния ми профил. Ето го и него, Смага Кинг се казва. 50 от 50 сме, правим разнообразни ларове. Последният го пуснах аз. Реших да видим как ще се представят халпетиците и шестиците и добавих тук на мен някой е по-силно. Сега с Мица, ето ме и мене. Аз съм 8 в лара със силния ми профил. Нека видим моята лар база анти-3 звезди. Тя, виждате, тази хал изнесен навън, само че доста добре покрит Air Defense. Това е типична анти-драгон база, защото Air Defense виждате как са разпръснати на три страни, и който Air Defense да унищожите. С Lightning Spell, ако атакувате, няма значение, защото ако унищожите този, например, ето този ще е доста трудно достъпен, включително най-вече защото ето тази скелетън Airmine е от тази страна. Ако унищожите ето този, например, ще останат в дефенса level 4, които са доста навътре и ще стане страшно трудно. Но както и да е, да, това бях аз. Но сега това не е важно. Важното е... Искам да видите една трол битка. Това съм аз на силния, също аз на слабия. Ето ми армията на силния профил, само че аз тук пуснах само Кинга. Да видя дали ще успея да унищожи всички оръжия. С трите хила. И той първоначално тръгна на страни, унищожи всичко от страни. Пуснах 3 миньона, за да унищожат в ъглите. И тук виждате Кинга как ще заобикаля непритесняван. Имам още един хил спел, който го пуснах ето тук. И веднага, щом Кинга сега всеки момент само да убия тази хала. Веднага, щом унищожи всички оръжия, пуснах статията армия да... Нали, да му взема 3, да си взема 3 звезди. И да, миналия епизод, ако не помните, си правих стенички. Вече имам Mortar Level 2 между другото. Дига си столичета сега, че са ми много слаби. И ако ръчнахме на това танха, но стоп казваме. И се максваме. На ръша казваме стоп. Сега, нека видим нашите противници в лара. Като започваме от 20 естествено. Извинете, за малко ще спра. Извинете, че спрях видеото, както и да е. Викнаха ме отново. Но да разгледаме, имат клан Castle Troop, което е малък проблем за нашия клан. Нека го разгледаме. Канони левел 4, Archer Tower левел 4, Air Defense левел 2, няма Mortar левел 2, няма обаче Wizard Tower. Така да преминаваме към следващият. Този е малко по-развит. Виждаме Mortar левел 3, Канони левел 5 и 1-4, Archer Tower левел 4, 5 и 3 и Wizard Tower левел 1. Нека му видим армията на този номинал, не му видяхме армията, сега ще я разгледаме. И после ще видим и на другия. Извинете. 8 гиганта, 6 арчера, 7 барберина, 4 лоубрейкъра, 4 балона и 6 уизарда. Нека видим на другия армията. Аз, извинете, не съжалявам, че забравих спел факторите му е левел 1, естествено, че има само един Lightning Spell. Нека видим на този армията. 13 гиганта, 30 арчера и 2 балона. Колко гиганта бяха? 13. Това е хубава армия наистина, да си го призная. Само да махне балоните, ще ви препоръчам. И да сложи още 2 гиганта.
Този, както гледаме, макснат по дефенс, само му трябва малко време за стените и да си вдигне дефенса левел 3. Иначе е макснат. Добре, за мен е готов за Танхал 6. Само е дефенса да си вдигне, много важно. Вау, този е мега ръш. Стените трябва да си оправя. Дефенсите са много зле. Даже Кинг няма. Както и да преминаваме към следващия, който е Танхал 6. То трябва да не би нарочно да ръшка 2. Арчер Тауър е левел 2, 3 и 4. Това е Мортъра на левел 1 и 2. Уизър Тауър е 1 и 2. Канон левел 1 и 2. Air Defense 1 и 2. Направо стени левел 4 и 4. То е малко по-добре, само с стените, обаче само стените, както гледам, обаче си вдига. Трябва малко време за дефенса, иначе доста бързо се минават на H6. Знам го от опит. Този е доста добър по дефенса, той е обратното на този. Супер добър дефенс е този, само че стените да се прави. 13-тия иха макс на дефенс. Добре, хубава база наистина. Доста добра база, 3 звезди, наистина. Супер е. Air Defense е в двата ъгъла, Wizard Tower са добре поставени, мортарите покриват на Халадиния, другия покрива почти всички оръжия, даже всички оръжия. Това е супер добър поставяне на дефенси, наистина бива го явно в правенето на бази импровизирани. Този е малко по-слаб по дефенс от другия, само че като гледа няма по-хубаво. Не се върнахме назад, извинете. Сега сме на този. Добре, Макс Тахал 6 без Wizard Tower-ите. Явно, и без Air Defense-ите, които са му на левел 3. Явно сега е станал Танхал 7. Ето виждаме новите дефенси, Dark Elixir Storage. Току-що става Танхал 7. Сигурен съм в това. Ето един макснат Танхал 6. Наистина макснат по дефенс. Barrier Sweeper левел 2. Само стените. Този със силност въобще съм сигурен, че се прави вече ТХ-7. Армията му е тотален макс, браво на него. Нека видим следващия. Преминаваме към седмиците явно. Едва ли това му е ларбазата на този, понеже сториджите са много отвътре. И клан Касъла. Дефенсите са му отвън, така че най-вероятно няма това да му е истинската ларбаза, но нищо не се знае. Виждаме, то се личи къде има спринг трапове. Ето тук и да, това са. Тук сигурно има бомби между Ресуипър и тая оградка, тези две оградки. Така, извинете, че говоря малко грапаво, просто съм малко болен. Този е доста ръшнат, яко ръшнат. Не, всъщност не е ръшнат. Той е бил микс макс Танхал 6, тук ще станал Танхал 7. Гледаме Кинг на първо ниво. Има доста обаче Dark Elixir. Явно бързо трупа него му видим армията, как толкова бързо трупа Dark Elixir. 26 гиганта, 51 ашура и 2 брекъра, колко просто и скромно. Няма обаче нито една от Dark единиците, няма Dark Elixir. Барака. Да, барака с Dark Elixir. Няма никой онлайн явно. Този е горе-долу добър. Не е толкова ръчното прасие. И този най-вероятно е бил макс на Танхал 6.
Изравнил си вече дефенсите. Новите са старите, повечето само дефенсите, защо ли са така поставени лошо. Давно си ги оправи. След Лара, разбира се. Не е по-лесно на нас. С дракони да го би го атакувал. А този, нека му видим добро поставяне на Air дефенсите, на Wizard Tower-ите, защо съм от една и съща страна, това е малко лошо. Аз бих му препоръчал да си размени място на Clan Castle и Wizard Tower-ът и да махнем това и това от оградите. Тук сигурно имат Тесли. Извинете. Тук сигурно е Джан бомба. Но да, не хабете никога така оградите. За елексир колектори, особено фларове. Да, този който аз ще атакувам с хоговете. Единия. Петия. Виждаме Макс Дефенс, както гледам. Не е съвсем всъщност, но доста макснати дефенси има. Аз със сигурно ще го атакувам с хогове този. С нищо друго не виждам как ще го взема. И ето този, който е другия, който ще атакувам. Ще го атакувам с дракони този, защото виждате Air Defense така са поставени. Тук има един Air Defense отвън, който ще мога да го взема с Кинга и с 5 хока. Тук е другия Air Defense, тук е другия и мога да го взема 2 звезди най-малко с драконите. И да, това ще бъде края на този епизод. Оп, чакайте, извинете, няма да е края, не видяхме всички. Аз се обърках малко. На четвъртия сме, извинете, че се обърках така. Не мога да го натисна, хоп, добре, успях. Този го видяхме, бе. Да, това го видяхме, на третия сме, значи. Добре, третия е доста макснат, всъщност макса дефенс, само оградите може да си оправи ако иска, естествено, защото и тези са силни на левел 6. Добре, почти е макснат. Следващият е ТХ8, доста добре развит, както гледам Air дефенсите е започнал, оправя си старите дефенси, горе-долу си оправил Арчер колата почти, само Арчер колата му е един левел надолу. Тук виждаме два Wizard Tower левел 5 и един левел 4. Dark Baraki левел 3, значи има Valkyrie. Дали ползват само 3 Valkyrie, което е малко странно. Но ето виждате почти същата база, само че с малко по-различно групиране и доста по-максната дефенс. Що се отнася до Wizard Tower, Immortary и Air Defense, те са макс. Кинга му е на левел 8, което е доста добре. И това беше първия, няма повече. Да, това ще е края на този епизод. Надявам се да харесате и да коментирате, да се абонирате, ако искате още. Вече да се забавлявате. Довиждане от мен и приятен ден!